Ето има такива, нали, в аромата. Иначе мажко, ама женско. Е долго. Па и на Брена, видиш. Може сега нещо не пропусти, него може да се други збори, кажувала. Да, да. Ćemo haći ljudi. Да, много. Всички не били хвърляли, ако ще път. Не ги чувствам. Как не връзките, знаеш как е налина на кутури? И мене върхите. Вземи Данча. Вземи ова са по... И аз сакам връзка да изчистам.